Здравейте на всички и добре дошли отново. Аз съм Ради и съм бога на наргата. Днес ще ви покажа лесен и креативен начин да си направите нарга в чаша с портокалова глава. Този метод е идеален, когато нямате нарга под ръка или искате да пробвате нещо лесно и забавно. Можете да я използвате навсякъде, у дома, на почивка или на плажа. Ето какво ще ви трябва. Чаша, портокал, нож и инструмент за търбушене на чушки. Пък ако нямате такова, може да питате баба си. Фолио, в случая ние използваме професионално такова, но ако нямате, може кухненско, като слагате 2 слоя. Табачи за нарга, сламки, тези ще ги използваме за тръба, а тези за маркуч. Клечки за шишчета, тел за миене на съдове или в нашия случай мрежичка. И последно хартия за подсушаване на плода. Първата стъпка е да изберете плод, който пасва плътно в чашата. Аз избрах портокал, защото е перфектен размер и добавя освежаващ цитрусов сок. Аз избрах портокал, защото е перфектен размер и добавя освежаващ цитрусов сок. Не, да го казвам това. Аз избрах портокал, защото е перфектен размер и добавя освежаващ аромат. Ай сега кажи нещо, бе. Да започваме. Вземете кухненски нож и внимателно разрежете най-широката част на портокала. След това използвайте нож за издълбаване, за да направите отвор в средата за табачите. Това е грейпфрут. Когато чашката е готова, подсушете с салфетка вътрешността й, за да премахнете излишната влага. А това може да си го хапнете. Използваме инструмента за търбушене и правим дупка в средата на плода. Тук отново подсушаваме и след това взимаме още малко хартия и подсушаваме разреза на дупката. Тук сме си подготвили табачето, минаваме през него цак, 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 за по-голям въздухопоток. След това слагаме мрежичката, а вие ако нямате такава, както казах, може да използвате тел за миене. И след като сме сложили мрежичката, слагаме табачето. Цак, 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 цак. Браво, бе! След като сме сложили табачето, слагаме фолиото и правиме дупки. Ако се е намачкало, изтеглете го да се изправи. Изкарайте и изрежете излишното фолио. Ако ще ползвате наргата навън, може да направите допълнителна инсталация, която да пази от вятър. Сега слагаме сламките. Слагаме плътно в чашата, а ако са по-дълги, може да ги изрежете. Правим с шиша една дупка в плода, където ще минава сламката, която ще е в ролята на маркуч. И сега добавяме нашата сламка. А сега добавяме газирана напитка, която трябва да се потапя 2 см в сламките. Тя ще добави допълнително цитрусов вкус. И сега трябва да сложим въглените. Изчакваме минутка въглените да загреят табачето, след което разчистваме терена и се наслаждаваме на най-яката нарга. Благодаря, че гледахте. Ако имате въпроси и предложения, оставете ги в коментарите.